обичам те, моя България, от Дунав до Черно море. Обичам Балканът ни стария и Тракия с равно поле. Обичам и Пирин и Рила, с Родопите, Странджа през май. Трицветното знаме от Сфила и Добруджа, мой роден край. Обичам горите, реките, шума на безброй водопади и тайните в дън пещерите и скалните дребни грамади. Сезоните всички обичам и розите в Китна долина и първият свят на кукиче. Обичам те, моя родина.